Най-добрият български тенисист Григор Димитров отново предизвика интереса към себе си, след като стигна до полуфинал на последния за годината турнир от големия шлем, откритото първенство на Съединените щати. Често, когато гледаме спортисти от неговото равнище, си казваме колко лесно изглежда и на всичкото отгоре печелят пари. Много пари. А дали е така? Колко струва да си професионален тенисист през 2019 година? Откъде идва финансирането и излиза ли им сметката на победителите? В студиото е колегата Борислав Орлинов, журналист в сайта Тенис Кафе. Здравей, радвам се да те видя в студиото на Икономика и бизнес. Да започнем в началото, ти предлагам с няколко важни неща. Рафаел Надал, шампионът на US Open, който спечели като шампион 3 милиона и 850 хиляди долара. След това Даниил Медведев, финалистът, който спечели 1 милион и 900 хиляди долара. Българската първа ракета, нали? Първата това е клишето, да. Така, първата ракета на България, Григор Димитров, който в ролята си на полуфиналист е взел 960 хиляди долара. И накрая един пример, който е за тенисиста от първата десетка, да кажем, Анжелик Кербер при жените, която отпадна в първи кръг на US Open, само за да покажем, че отпадналите тенисисти в първи кръг взимат 58 хиляди долара. Много пари. Точно така изглеждат обаче като много пари и на фона на милионите. Не са малко. 3 милиона 850 хиляди за шампиона. Нали, 58 хиляди долара за отпадане в първия кръг, наистина, като че ли за професионален тенисист от ранга на Анжелик Кербер, която да кажем, че е бивша номер едно в света от 2016 година. Нали? За тенисист от нейния ранг изглеждат наистина малко, но останалите нагоре... Между другото, организаторите на всеки един от турнирите от големия шлем на популярните на ATP и WTA от двете вериги при мъжете и при жените, много често спят така, нахвърлят едни огромни суми. Те всяка година казват, увеличаваме наградния фонд. Точно така. Но като 3 милиона 850 хиляди, че е спечелил Рафа Надал, когато ги сравним, тъй като през 2019 се още не е излезло точно колко организатори са спечели, но за миналата година са 380 милиона долара. Организаторите на US Open. Организаторите на US Open, като тук не се включват правата за телевизии. И само като казвам правата за телевизия, един матч на Наоми Осака или на Кей Нишикори, двамата най-добри японски тенисисти, японските телевизии плащат по 12 милиона долара да излучат един техен матч. Не се включват тези милиони сега, там и всички допълнителни договори. Ще си говорим по-късно за рекламните договори. Там е различно, защото те са от Азия и там измеренията са едни съвсем различни, защото знаем, че пък ATP и WTA се целят към азиатските пазари. Така че при тези двамата, които споменаваш, Кей Нишикори и Наоми Осака, е различно. Всъщност, добре, за тези, които са в топ 50, звучи добре. Проблема къде е? За тези, които не са в топ 50 или които са след топ 100 професионалните тенисисти. Големият проблем в тениса и много ясни от играчи, много с които имам възможност всеки ден да разговарям. Проблема е точно за тези, които са извън тези 100 най-добри. И за сравнение само, аз тук съм се извадил на Джон Иснар едно интервю, който казва след отпадане в първи кръг въпросните 58 хиляди долара, да? Обаче 128 човека при мъжете, 128 човека при жените и всеки един човек си пътува с екипа, трябва да дава пари, разбира се. Огромен екип идва с всеки един, с медии, с телевизии и така нататък. Т.е. на едно място всеки един трябва да се установи пребиваването на US Open, като се платят самолетните билети, като се платят цената за хотела. Значи, по всяка вероятност, ако отпаднеш в първи или втори кръг, т.е. заработиш над 50-60 хиляди долара, 100% си на загуба. Така че сумата изглежда наистина много голяма, но тя не включва разходите на всеки един от тенисистите. А когато вече си извън първите 100, тогава нещата наистина изглеждат плачевно и по информация от 2013 година на Международната федерация по тениса, то изследването от 2013, защото след това съм сигурен, че ги е страх и да покажат какви са показателите, да. 14 000 професионални тенисисти при мъжете и при жените. Става просто извън топ 100, изобщо не изкарват пари, което е един огромен проблем. И проблемът е, че баницата е голяма, но тя се дели на много малко. На US Open тази година с 8 милиона увеличиха наградния фонд. Той миналата година беше 53 милиона долара. От тези 53 милиона, това е само
около 13% от спечелените пари от турнира. Къде отиват всички останали пари при положение, че не отиват при тенисистите? Това е големия въпрос и отговорът е при организаторите. При тенисистите много протестират. Да. Добре, т.е. какво? Повишените наградни фондове, както казват и част от професионалните тенисисти, не могат да компенсират нарастващите разходи на играчите. А какви пък са им разходите? Споменахме вече хотел, екип, но да речем, че професионалните тенисисти все пак екипировка и ракети и топки, нали, това са елементарни неща, които би трябвало да разполагат с тях. Те разполагат и голяма част от тях, разбира се, си имат и спонсорски договори, така че това са неща, които им се осигуряват безплатно. Но ние ако гледаме, да кажем, първата ни ракета Григор Димитров, той тази седмица беше на седмицата на модата в Нью-Йорк, в компанията на Нана Уинтур, главния редактор на списание Vogue, в компанията на мултимилионерката Серина Уилямс, на милиардера Алекс Оханян. Тоест, Григор Димитров вече е надскочил тази граница, в която трябва да играе тенис, за да изкарва пари. Той заради лицето си и заради това, че разбира се, имаше и най-малко успехи и през годините, е успял да мине това ниво. Спомена спонсорските договори, рекламните договори. Кога идват и кога приключват? Понеже споменахме и Наоми Осака, миналата година, когато спечели US Open, тогава сключи множество рекламни договори. Едни много милиони се изляха в нейната сметка. 24 милиона, ако не греша, над 24 милиона долара, само в рамките на една година. Да не говорим за изключенията, които и позволиха за реклами на екипировката, именно защото идва от Азия и азиатския пазар е приоритетен. Всъщност от рекламните договори ли идват повечето пари, а не от наградните фондове? Звездите са тотално обезпечени от към рекламни договори. Пример, който даваш с Наоми Осака, е много показателен, защото доставчика на нейната спортна екипировка направи изключение, което не направи нито за Рафаел Надал, нито за Роджер Федерер, нито за Григор Димитров или за другите от рекламните си лица. Тоест, по отношение на азиатския пазар се правят толкова много компромиси, заобикалят изключително много правила. С определена цел. С определена цел. Точно така. Да. А заобикалят си при представители на домакините, например. 15-годишната Кори Гоф изобщо нямаше никакво право да участва на US Open. Да. Там има правило. Когато нямаш 18 години, има определен брой турнири, на които можеш да вземеш участие, но те я превърнаха в сензация, в следващата Серина, в следващата Винес. И тя вече е награбена от медиите до такава степен, че няма значение. Правила са нещо, което за някой важи, за други не важи. И тук възниква въпроса колко време компаниите залагат на даден играч. Тоест, колко време даденият играч може да разчита, че в банковата му сметка ще идват едни добри постъпления. Тези договори, стандартните, те са за колко? Година, 2, 3, 5, колко? Въпросът е, че дори да се подпише за 4-5 години, спонсорите до такава степен се обезпечава, като така мога да се изразя. Пример давам с Мария Шарапова 2016 година. В продължение на много години тя беше най-богатата тенисистка, спортистка, дори защото съчетаваше две много важни неща. Хем е красива, хем е успешна, хем е много добра и заради това имаше много рекламни... Спонсорски договори, точно така. Когато я хванаха с допинг, а защо я хванаха, това разбира се тема на друг разговор, отказаха се, може би, и хора, които бяха в продължение на години с нея. Което, да бъдем точни, не я е довело до фалит. Със сигурност не я доведе до фалит. Да сме неясно. Въпросът е, ето дадохме за пример Кори Гоф. Сега, медийният интерес към нея най-вероятно е предизвикал и спонсорски такъв. Колко време отнема на компаниите да видят дали конкретно Кори Гоф, например, макар че американският пазар е много различен от европейския, колко време ще, ако тя не продължи да печели мачове и да печели турнири, какво следва? И кога? Те са способни да се откажат на следващия ден от Кори Гоф. До такава степен въпросът е, че зад нея е менеджерската агенция Teammate на Роджер Федерер, а Кори Гоф е единствената жена, която е в тази агенция. Достатъчно показателно. Разбира се, ти когато имаш толкова голяма агенция зад гърба си, имаш и много договори, но спреш да се представяш добре или започнеш да имаш някакви проблеми, много бързо всичко приключва и много тенисисти изпадат и в немилост след края на кариерата си, особено ако нямат необходимата финансова дисциплина. Много други, разбира се, от ранга на най-големите звезди, те имат такъв екип около себе си с агенти и менеджери. Те инвестират вече в компании. Серина Уилямс не напразно е най-богата спортистка според списание Forbes. И в топ 10 са само тенисистки. Но това са звездите. Тоест,
проблема в тениса не е при звездите, не е при топ 10 на мъжете и жените. Проблема е как се стига до там. И едно изследване точно на Международната федерация по тенис преди няколко години показва, че едно дете, ако е в топ 100 на ранг листата, има шанс 0,001% да успее да изкара около 10 милиона от наградни фондове. 10 милиона, обаче да започнем по друг начин. Това е вечният въпрос, който се задава на Григор Димитров. Нали? Как едно момче от Хасково отива до US Open? В момента 56 000 евро на година в тенис академията на Рафаел Надал. Горе-долу същата сума в Париж в академията на Муратогло. Нали? Муратогло, точно така. Добре. И сега гледат хората Григор Димитров и 5-годишното дете казва: а, искам да стана като Григор Димитров и да играя тенис. Какво означава това? Означава тотален фалит на неговите родители, ако приемем, че са средностатистическо българско семейство. Кредити, заеми, търсене на спонсори. Колко струва? Точно така. Една изключително рискова инвестиция по изследване на тенис асоциацията в Великобритания, която е една наистина от много мощните. Около 385 000 долара на година възлиза едно... Но една нормална инвестиция за обещаващ тенис талант. Близо 400 000 долара на година, на 10 години, 4 милиона долара. И това е в абсолютно най-добрия случай. Тоест, ако детето разбира се някакъв изключителен талант, ако няма никакви проблеми с контузии, много федерации, като тази в Канада, например, тъй като сега пък Феликс Оже Алиас има един от обещаващите бъдещи номер едно, сигурно, те обезпечават напълно. Тоест, не мисли за треньори. Добре, няма ли страничен път? Хайде да си го кажем по-български. Няма ли страничен път? Трябва ли да се минава през тенис академията на Надал или през тенис академията на Патрик Муратоглу? Задължително, за да ти стигнеш в топ 100, топ 50, топ 10 дори. Може би за хората, за да стане по-разбираемо. Аз съм извадил едни данни от България. От България. Значи за държавното първенство победителя в България, шампиона, държавния шампион на България, печели 1600 лева. На държавното първенство, което държавния шампион веднъж годишно. Веднъж годишно. А за последните години парите, които получава Българска федерация по тенис, са станали от 500 000 лева годишно да се получават тези пари от Международната федерация по тенис на 1 милион и 800 хиляди, а същевременно парите, които получават държавните шампиони, намаляват. Това е едно ниво, което разбира се извън топ 300 дори, но за да стигнеш до високо ниво, нали, трябва да тръгнеш по стълбата. И затова, между другото, е проблем с черното тото. На мен някой, ако ми каже, че на по-ниско ниво, извън топ 100, няма уредени мачове, не знам, сигурно трябва да ме мисли за глупак или някой, който не знае за какво става въпрос. Да обобщим. За да чакаме наследника на Григор Димитров, той трябва да бъде един огромен, супер, мега, гига талант в тениса. Григор Димитров е явление в българския тенис, не е плод на някаква програма, някаква политика и така нататък. До някъде и чисто случайност и благодарение, знаем и на Христо Стоичков в Барселона, че го прие под крилото и че работи с най-добрите треньори и че е изключително талантлив тенсист, той затова успя. Дали ще дойде следващия Григор Димитров, аз съм смел прогноза бих дал, че следващите 10 години със сигурност няма да дойде. Добре, благодаря ти за този разговор. Борислав Орлинов, журналист от сайта Тенис Кафе в студиото на Икономика и бизнес. Тези теми избрахме за вас от отиващата си седмица. Актуалните новини може да коментирате в страницата ни в Facebook. Ако сте ни пропуснали, или в канала ни в YouTube, или утре в 12:15 на обяд. Хубав ден!